всички, пак съм аз и Лайън. Боядисахте ли яйцата? Ако все още не сте ги боядисали, започвайте, защото мисля, че вече е време. Аз след малко отивам, надявам се боята този път да е качествена. Вече почти от една седмица не бях правил клипче и ме побъркахте просто да ми пишете по Facebook и във VBOX изобщо съобщения от всякъде, защо не правя клипчета. Просто имах много ангажименти, изобщо бяха празници, трябваше да се празнува, това. Но сега имам 1-2 часа свободно време, така че реших да направя клипче специално за вас. Много се радвам, че има интерес и че наистина ми пишете и ми питате кога ще са новите клипчета. След малко ще ми видите как боядисам яйца. В момента часът е 1:15. Между другото, вижте колко хубав часовник имам. Днес сме събота, вчера беше разпет и петък. Можете ли си под масата? Днес пък се обикаля църквата. Обичам обикалянето на църквата. Винаги ми било адски интересно и винаги се случват някакви интересни неща. Преди 1 или 2 години, не помня, бяхме с приятели и имаше един свещеник пред нас и за малко да му се запали брадата. Изобщо винаги стават някакви комични ситуации, така че надяваме се и тази година да стане нещо по-забавно. Не че отиваме там да се забавляваме. Хубаво е да се ходи на църква, изобщо да се пали по една свещ и изобщо да се помоли човек. Аз наистина вярвам, че има някаква сила, която е по-висша от нас. Не знам дали е Бог, не знам дали е Исус Христос, Аллах, Буда или не знам кой. Просто наистина вярвам, че има някаква такава сила, която ни помага. Пожелавам на всички вас наистина едно невероятно изкарване на празниците. Предстои лятна ваканция за всички ученици. Вече почти дойде май месец, така че е ясно колко ще се случи още. Между другото искам да ви се похваля. Това клипче не е от 1 април като миналото, в което казах за BTV най-различни други щурти, които ми хрумнаха. Искам да ви се похваля, че ще съм водещ на предаване, в което ще обсъждам звездите, изобщо популярните личности в България по радио Real Men. Това ще стане скоро, след като до вечера ще обсъдим с, така да се каже, собственика на предаването. Ще бъде доста интересно, ще ви дам линк може би в следващото клипче на самото радио. Моето предаване, то ще бъде най-вероятно 1 час, плюс реклами, плюс всичко. И ще бъде наистина много интересно. Ще ви кажа подробности в следващото клипче, когато и аз знам повече, защото сега знам само, че ще го водя. Днес мислих да ви говоря за цигарите и да обсъждаме темата за и против забраната за пушене на обществени места, но това ще бъде явно в следващото клипче, защото прекалено празнично е настроението ми днес, предполагам и на вас, за да обсъждаме подобни неща. За днес съм ви подготвил няколко клипчета, за днес съм ви подготвил и въпрос. Ще видите как боядисвам великденските яйца. Изобщо ще бъде много интересно, така че да започваме с клиповете. Започваме с една футболна любов. Като се обичат младите, нека се вземат, какво? Може би това са новите червени и жълт картон, само че раздавани от вратаря. Във второто клипче за днес има един папагал, който е леко превъзбуден. За да запомни всички тези звуци, да повтаря само тях, представете си какво слуша стопанинът му и гледа всеки ден. А сега ще ви представя моята лична охрана. Всеки, който се осмели да ме докосне само с пръст, ще ви сполети това. Знаете, че имам навика да ви пускам най-различни животни и реакциите им от срещата ми с тях. Ето вижте как реагира едно куче, след като отидох на гости на стопанинът му. Не е възможно това да илая. Да. Вижте колко съм готин, Виж ухото,
Преди да ме видите как гладисвам яйца, искам да благодаря на Иляс Юсрев, който ми помага за монтажа, изобщо за мисленето на цялата концепция на клипчетата и който също ми помага да ги разпространяваме и да могат повече хора да ги виждат. Абонирайте се за него или го добавете в приятели, няма да съжалявате, пуска много интересни статуси, така че направете го, отдолу има линк. Благодаря много и на дъската ми хлопа, която набира още повече последователи, изобщо хора, които я харесват. Продължава да пуска невероятни статуси, харесайте, ако все още не сте. Благодаря и на Стамбини, който разпространява всичките клипчета. Благодаря на Поп-фолк хитове до скъсване много. Благодаря на Ванеса Петрова и Слънцето и ти. Добавете ме в приятели или се абонирайте за мен. Отдолу е профилът ми Илиян Сандев във Фейсбук, за да може да следите всичко около предаването и всичко около мен. И така, въпросът ми за днес е: колко пъти трябва да се обиколи църквата в 12 часа? Първият верен отговор ще бъде, по-точно потребителят, който го е написал, ще бъде споменат в следващото клипче. Пожелавам ви приятно чукане до вечера, утре и други ден, изобщо целия Велик ден и когато си пожелаете. С яйца, разбира се. А като заговорихме за яйца, отивам да го ядисвам. Къде сте чеките, бе? Да, свежо е. И котката, глупости. Абе, бани от къл! Имаш ли къл, че изгориш, бе? Което сега от горното ще ви го направиш малко. Любезни господи, търсят Да, яйцето. Да, трябва цялото го бием сега. И сега къде е? Да го така... Чак, не, ма! Ти ще го спукаш, великия. или брат Джон да направи мача на живота, или пък от друг. Как се казва? Петро. Момент. Ще ме ги остика. Кувертурата е проговорена на това място. Шокиращо. Остави, ще дам друга боя, бе. Знаеш ли кога не дам да боя? Не изстави го! И ако беше пожива там, за това, изтупай си газа! Весели празници на всички, приятно изкарване, ще се видим в следващия епизод.